Колеги, здравейте, вече официално, макар че се видяхме преди малко. Знаете повода, поради който сме се събрали днес, преди обед, в деня, в който Ботев ще изиграе свой официален матч в третия кръг, първенството срещу отбора на Етър, за да представим официално новият сериозен партньор на клуба. Това е Winbet. Представям ви участниците в тази пресконференция от страна на ПФК Ботев, това са изпълнителният директор господин Иван Йотков, тиммениджъра господин Асен Карасолов, от страна на нашите партньори, госпожа Марина Славчева, която е управител на Winbet BG, както и господин Петър Пенев, менеджер спортни залози. Давам думата на господин Йотков, така да ви анонсира, да ви представи той партньорството между двете страни. Господин Йотков, заповядайте. Здравейте на всички, добре дошли. Имам удоволствието да застана една маса с нашите нови партньори от Winbet. С представители на компанията се срещнахме, разговаряхме в доста насоки и в крайна сметка открихме общ път, по който имаме желание да вървим. Winbet е бързо развиващ се и авторитетна компания, която надявам се с нейната помощ. От нейната помощ ще почерпим енергия за още по-доброто развитие на футболен клуб Ботев. Имам удоволствие да кажа, че партньорството ни в многото срещи, което в крайна сметка изградихме и сега ще финализираме на хартия, е многоаспектно, като с Winbet ще си партнираме не само като рекламодател и изпълнител на рекламата, а като истински партньор в много различни направления, включително подпомагане на клуба, подпомагане на детско-юношеската школа, специални рекламни активности през времето, което започнем да борим от днес. Договора, който ще подпишем е за 2 години. Надяваме се, че това ще бъде само началото. Разбира се, параметрите са търговска тайна, но това е размер, който удовлетворява клуба и е достатъчен така, катализатор за нашето бъдещо развитие. Имам удоволствие да представя Марина Славчева, която ще подпише от името на Winbet. Ако иска преди това тя да каже няколко думи преди финализирането на договора. За нас е удоволствие да обявим партньорството си с Ботев Пловдив, защото това ще бъде петия футболен отбор, на който ние партнираме, който е добре дошъл в спортното семейство на Winbet. Отбор с традиции, с голяма фенска маса, с много успехи зад гърба си. Вярваме в тях, че предстоят още много успехи и разчитам на едно ползотворно партньорство и за двете страни. Господин Панев, ако имате да добавите ли нещо? Да, здравейте на всички. Първо да благодаря ви за присъствието. Искам да поздравя ръководството на Ботев за сключването на този договор. Надявам се, че партньорството ще бъде успешно и за двете страни. Също така за мен е чест и голямо удоволствие да се партнирам с такъв клуб, който притежава доста лоялни фенове, който за българския футбол е доста рядко срещано по това време в тези времена. И точно заради това сме помислили за едно удовлетворение на феновете, като прилагаме един чудесен щедър бонус към тях. Той ще бъде активен на нашия сайт още днес. И те могат да се възползват от него и да подкрепят Ботев с матча с Етър. И също така искам да кажа и да пожелая успехи в следващия сезон. Благодаря. Най-официално
съвет, някой нов генерален спонсор ще бъде по-нощ на представителен отбор. Сега, както традицията повелява в такива случаи, двама от водещите футболисти на отбора, Данчо Минев и Тодор Неделев, ще ви покажат как изглежда фланелката и върху тялото на футболист. Момчета, заповядайте тук. Ваше ред, ако имате някакви въпроси. Измислиш? Да. Може би задаваш. Кирил Христов с портал към представителите на WinBet. Знаем, че Ботев наистина е отбор с традиции, с голяма фенска маса, но какво наистина ви накара да изберете този клуб за това партньорство? Това ли са основните причини? Може би да, защото част от концепцията за подпомагане на българския футбол и въобще на спорта в България, концепцията на WinBet е точно това да подкрепя отборите, които са в и не само, но в първа професионална футболна лига, така че за нас наистина е и удоволствие, и предизвикателство. Вярвам, че нещата ще бъдат успешни след 2 години, докато тече срока на нашия договор. Аз също така искам да добавя нещо друго. Ботев има чудесно развиваща детско юношеска школа. И ние вярваме, че нашата подкрепа ще спомогне до развитието също така по този начин на българска. Други въпроси? Приемаме, че нямате. Благодарим за вниманието, което ни отделихте. Така работа пожелаваме. Присъединим с повечето от нас. Благодаря.